О, Люлин. Люлин за мен е всичко, защото аз тук пораснах първо като човек, после се развих като бизнесмен и ако не беше Люлин, аз нямаше да бъда това, което съм в момента. Аз ги знам всички блокове по номера, къде се намират. Като звънна долу на звънците и като се покажат хората, викат, защо звъниш? Викат, да. Ще ти отвориме. Винаги си вдигам телефона и винаги помагам на всеки с каквото мога. Доколкото ми стият силите. Чисто човешки. И също така аз не правя разлика между хората. Който и да ми се обади за каквото и да е, вдигам и се опитвам да му помогна. И разчитам сега да ме подкрепят. Както аз съм подкрепил всичките тези хора през всичките години. Една от мечтите ми, които имам за Люлин е да... Ало? Ало? Потвърждавам ти за всичко, но не мога да говоря повече. Искам ФК Люлин, отбора на Люлин, да играе в Б група. Може би това ми е най-голямата ми мечта за квартала. Да имаме футболен отбор, който да бъде в професионалната група. Цецо го помна, ама това е 2008, точно тук ние се включваме. Точно тук идваме с Петър 2008, той беше вода. Люлин беше истинска майка за мен. В 5-ти клас с моето семейство се пренесохме да живеем тук. До 7-ми клас учих в 40-то училище, после след 7-ми клас учих в Софийска математическа гимназия и приятелите, които имам от 40-то училище, приятелите, които имам от квартала, ми останаха и до ден днешен. В Люлин 9 на пазара е една сергия за цигари. Това е първият ми бизнес и всъщност така започнах. С една раница, без кола, с градски транспорт до Илиенци, купувах цигари и връщам се на сергията продавам. Когато през 2002 година ми дойде идеята вече за първото ми наистина сериозно бизнес начинание, с което наистина постигнах добър успех, това беше Люлин.нет, фирма за доставка на интернет в Люлин. А пък някъде 2013 пък направих първата си аптека. Така в момента управляваме 8 аптеки. Много хора казват, че са ме виждали лично в дома си да им пускаме интернета. Това е самата истина, защото аз Люлин.нет го започнах с един работник. И аз бях втория. Телефонът ми е бил винаги пуснат, който има проблем с интернета, може да ми се обади да ми каже. И го решаваме максимално бързо. Даже искам хората да ми имат телефона, за да разбирам първи, когато нещо стане. Ма те ми го имат хората, питай който искаш. Намират ми го за секунди. Търсих да направя нещо, което да бъде полезно. И тогава взех решение да сложа на всички входове в Люлин табелка с номера на блока и номера на входа. Най-хубавото е, че освен че тези табелки още седат, в цяла България всички входове по квартали го направиха всички интернет доставчици. Вестника имаше голям отзвук, харесваше се от хората. Беше институция, към която всеки можеше да се обърне, пишеме и нещата се случваха и се решаваха. Монтирам един шкаф на един от блоковете в Люлин. И излиза някакъв от входа, вика, какъв е този шкаф, да го слагате тук. Аз вика, ще се обадя в редакцията на Вестник за Люлин. Но това е показателно какво е бил вестника за тези хора към онзи момент. Познавам проблемите на хората, които се занимават с бизнес. Също така ми е познато и ситуацията, при която правилата в държавата се сменят постоянно. Так му си направиш сметката как ще бъде и се появява ново правило или нова институция. Така че бих искал да осигуря повече предвидимост за малкия бизнес в района. Със сигурност, веднъж винаги трябва да се реши проблема с детските градини. И докато този проблем не се реши веднъж за винаги, не трябва да им се дава
Просто да дишат тия хора, докато не го решат. Мотивацията ми беше да направя повече за моя район. Вратата ми ще бъде отворена за прием с граждани в район Люлин. ДПС ми дава възможност реално да се изявя в политиката. Затова съм с тях. Имаме изключително добро взаимодействие. Докато съм бил заместник областен управител, никой от ръководството не ми се обадил да ми каже това направи, онова направи. И чисто човешкото отношение, което виждам в партията. Няма никакви строй се, преброй се. Няма такова нещо. Дават ти възможност, имаш глава на раменете, взимай си решенията, носи си отговорността. Прекия контакт с хората, директен контакт с хората и искреността в отношенията са единственото нещо, което може да доведе до успех. Аз съм човекът на Люлин. Израсъл съм тук, Люлин ме е създал като бизнесмен, като предприемач, като човек. И искам и мога да бъда човека на Люлин в парламента. Имат директен контакт с мене, познават ме, знаят по принцип колко съм целеустремен или че си държа на думата и всичко това. Аз съм техният човек, който съм най-близо до тях. Най-голямата ми битка в политиката тепърва предстои на 9 юни. Очаквам на парламентарните избори, които са заедно с европейските на 9 юни, да ме подкрепите за член на парламента на България, номер 28 Движение за права и свободи и 103 преференция за мен. И могат да разчитат в последствие на мен за всичко. Опитвам се да свърша работа на всеки.